Здравейте, аз съм Шаро Хекс, с мен е Готика и добре дошли в следващият епизод на Brawl Stars. Преди да започнем обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица с него, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така линк към канала на Готика може да намерите горе в десния тъгъл и ако желаете да се абонирате за него. Тарантантан. Давай газ нагоре, бързо. О, гледай се как се прави, бам. Бам. И не оцели двете. Добре, готови сме. Тази тук, в средата има една. Над тебе има. И там има двечки. Обаче Роса ги докопа. А, човек, тоже ме бухалка! Помощ, помощ! Какво ме направи тос? Бъй, какво си в центъра? Тие колко се наядаха? Тие не можем да ги убием. Оу, 69. Рейд бос, бе. Под нас? Дай по това врабченце. Така. Бягай, бягай, бягай ако можеш. Ау! Не трябваше не. Да го използваш сега. Пази се, пази се, пази се, пази се. Исках да те спася. Само че те ще ме издат мене. Ела тези долу. Долу. Дай на майка. Не, горе, има хора, е такъв храста. Има хора в храста. Идвам. Скачам. Така, той е мъртъв. Оу. Пак сме на гадна позиция. Аз съм е тук затъгала. Тук имат някакъв франк. Тия тука ще се бият, тия тука ще се бият! Аааа, това ще умре от бурята! Помощ готи! Скачам! Ооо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  Скачам! Yes, какъв обрат само! Пази се! Провал, браво! Имаше скок? Не, нямам. Чакай, къде е другият отбор обаче? Долу в ляво, долу в ляво ги видях. Той е много, съм. Много, много. Този му влезе! Сега е момента, сега е момента! Скачай бе! Бърна ми джойстика! Стой! Секунда! Остана един! Ето го тук до мене. Аз ще скоча. Имам да си отмъщавам! Имам да си... Как се връзна? Само една има отдолу. Този път ние сме здрави, бъд. Закрай от тясно, дали има други? И тук на центъра. Ох, мама. Давай. Веднага за другата. А то, аз ще го знаеш кога ще... Не. Той е далеч. Наше. Сега, дай да се дръпнем. Тук надолу. Този откъде е взел 5, бе? Може да убил някак? Стой. Аз напрек. Аз ще умра, помощ. Върни се. Идвам. Много бързо ходиш, аз изостанах, човек, те ме причакаха. Лошо. Те се въртят от тях. А този е на малко. Там става бой. Аха, става трънки. Чакай. Аз трябва да, според мен, да се... Стреляй ги от тука, защото те на... Ох, те се раздриха. Един я тръгна надолу. Това тръгна надолу, горя го. Този даде лут, мъртъв. Други умря ли? Не, другия избега надолу, аз го заградих с ултимейта си, да не може да дойде. А, супер. Да, а, толкова гонят тук. Мале, той е 11! Пой, бум, пой, готил! Пой! Няма повече! Право, бе! Огън, още огън. А, това нямаше никакъв смисъл, ама как? Нищо. Леле, толкова ме застреля, направо ще ми разби главата. Стой. Той нарочно ще седи въгъла, защото знае, че там е най-силен. О, прецака се! Хвърли го! Оп! А, готио! Да, пресоване сме малко. Той е тук сам. Хвърли го! Браво! Ти свърши цялата работа. Човек, аз не съм направил май едно убийство. Не, нищо да свърлям. Ти ги е страх от тебе, това е достатъчно. Гледай ги, бе! Опа! Айде! Оп! Ела те, пиленца! Ох, ама те са всичките рейндж! Твари мръсни! Това ми скокна, човек! Бягай, котио! Бягай! Той е крив! Идвам! Абе, не е толкова крив! Майде, аз ще го убия последния! 18! О, човек! Човек, ама те всичките са рейндж! И аз не мога да направя нищо! Аз затова взех това да мога да фърлям постоянно отдалече. Чото ми писна. Мога да ги дадам и 3D. Лесна победа. Не мога. Да
Давай. А, до там не мога да фърля. Мале, гледай колко съм много! Бързо готил, течей не съм! Хвърли това тука! Аз фърлям директно от стените. Аре, той ще умре! Той е пред тебе. Така. Мама мия! Оо, под мене, под мене! Отдолу! А така, Росичке, къш. Дай да пребием, ако искаш. Тук отгоре има чакай, един... Чакай. О, вися, тя е пресованата, човек. Няма на къде да бяга. Умира. Той е надалече. Ааа, уби един. Сега ще умре от този, а ние този ще го убием и... Някой замерва по центъра, да знаеш. Тук да няма някой бъде. Оп, е къде? О, той ми е много страшен. Тук нагоре има пиле. Този даде ут. Розата! Просто не да умре. Ах! Как удари един път се прибра. Чакай. Искам да ми дойдат просто. Аз се опитам да го избътам надолу. О, успяхме. Чакай. Аааа! Този ме из... Добре, въгъла ли са? А, кадна топке! О, сега ние сме обаче много внимателно трябва да направим, защото е, текат на видя, че сме на... Твои... Е, той тук ще го убия! Брат, умри! Убих го, готио! Още един удар! Готио! Брат, оцели го, бе! Аз ще си го убия! Не мога да те чакам! Бъгава и игра! Мале, няма кодити! Нагоре или наляво? Чакай. Само тук има. Оп, тази роса ще трябва да я бим. Да. Ох, чакай, че тя мене ме напляска. Мале, готио! Трябва да внимавам. То, оп! Добре. Добре. Браво, убихме, взехме кутиите, всичко е хубаво. Ела, аз зад вас, Джеси. Това е в краста. Искаш да ме прецакаш ли? Няма, кутията си е моя, съжалявам. Мале човек, колко им прецакахме играта на тия. Оу, тук много... Ела, върни се назад, защото не искам да съм така сам между... Ей, той хвърли по него, хвърли! Але, мале, ти умират! Така, готово! Изядох го! Ох! Няма достатъчно да хвърля! Стой! О, убиха него! Браво! Направихме ги на каймана, право. Тази роса е от началото, дето я убихме. Дали? Тъжничката. Човек, тя без нито един пауър ъп, лошо ми е. Аз съм си най-съсен плачкат от нея. Гледай как бяга. Надеждата умира последна. Ела тука бе. Даде си лута. Къде ще бягаш? Това си тук пътеката на смъртта. Yes. Рип. Не си я служа да ходя да го взем това. Какво пич? А чакай бе, тази другата къде е? Честото. Не знам. Човек, what? Ей, къде се криеше? Ооо, този малут. Готик! Дай ми го! Искам го! Убилите! Не, остави ме на 400 с бомбата му, защото да е просто. Нагоре! Дай бързо напред. Чакай. Хвърли по тия двете. Бързо! Не! Какво идва? Така, вземам ги тези. А така. Аз препоръчвам пътя. Браво човек, браво! Това ми хареса. Огъня! Ето, ще избяга, остави го, нека живее. Робот се пусна някъде. Към кутия. Давай да я вземаме. Добре, 6. Искам само да умре до мен и тях. Има горе роса. Стой. За малко да убия. Робот!
Чакай, че под нас има спайкове неща. Ох, гадове! Така. Аз ще ги издебна. Искам да го взема този робот. Имам един булдет на преследва, да знаеш. Чакай. Аз искам да чакам момента, в който го убият. Да им ето сега! Огън! Брат! Как ги прецакахме само! Мале! Стана ми жал за тях, честно. Чай да взема тези. Ето така. Леле, ох. Горе даже има още един. Опа. Този няма какво да ти направи, нали знаеш? Е, тук... Още един робот. О, Дороса. Чакай, нека гони нея. Мали, той ще ги пребие! О, куркичките! Какво им направи? Взимай го! Чакай, още, храни се. Ще станем като динозаври, човек. Кво? Иска тим? Бум! Ела. Мъртъв. О, кото се тръгна. Къде? Излезно, тръгна си от нивата. Отказа се от живота. Ами до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!